хората, които следят отблизо, знаят, че вече 3 години и половина, 4, аз лично се боря за спасяването на стадионите в Бургас. Да ви кажа, може би съм единственият общински съветник, който е положил хиляди часове доброволен труд за спасяването. Аз боря казусите юридически. Аз финансирам адвокатските кантори, които защитават интересите на общината. И аз се боря за спасяването. Аз се противопоставям на опитите за разпродажбата на тези стадиони. Ще продължа да го правя и се надявам да го правя с подкрепата в лицето на много по-голяма група в Общинския съвет, така че да може да, тази кауза наистина да я доведем до край. Тъй като там казусите са много сложни, много трудни, с огромен материален интерес и с огромна съпротива от срещната страна. Бил съм заплашван, пробвам да мотивирам и така нататък. Не съм се предал всички тези години. Няма да го направиш, ще продължа да се боря за интерес на Бургазлии и специално за спасяването на стадиона.